Първата земеделска цивилизация в Европа от преди 7 хилядолетия ще се проучи със средства от дарителската програма на Мото ФОЕ. За 15-ти юбилеен път Мото ФОЕ финансира проекти за опазване на природното и културно наследство на България. Основната цел на дарителската програма е да подкрепя финансово и с разгласа усилията на организации и индивидуални личности да съхранят националната ни уникалност и идентичност. Официалната церемония по награждаване на отличените проекти се състоя на 27 ноември в залите на едно от най-новите културни средища в столицата. Изцяло реставрирания Софийски арсенал превърнат в музей на съвременното изкуство. В присъствието на заместник-министъра на околната среда и водите госпожа Евдокия Манева, заместник-министъра на културата господин Георги Стоев, собственика на компанията Дарител господин Филип Фое и фирмените управители Атанас Фурнаджиев и Димо Николов, журито обяви официално избора си на най-достойните измежду 40-те кандидатствали през 2012 година проекта. Поради изключителната стойност на повечето проекти по преценка на журито, освен националния победител, бяха определени още 3 поощрителни награди. Проектът на Регионалния исторически музей Враца «Проучвания на първата земеделска цивилизация в Европа» е националният победител 2012. Изследват се ранните земеделски общества от периода на неолита в края на 7-то и началото на 6-то хилядолетие преди Христа и чрез експериментални демонстрации се представя натрупаното научно познание, добивът на лимец, обработката му, изпичането на хляба. Посетителите на музея могат да наблюдават вълнуващи възстановки на случилото се преди 7000 години. Програмата на Мото ФОЕ дарява за развитието и популяризирането на проекта 10 000 лева. Наградата връчиха заместник-министър Георги Стоев и Филип Фое. С вълнение прие авторът на проекта Георги Ганецовски. Сдружение с нестопанска цел Зелени Балкани вече 12 години се бори да защити от посегателства едно чудесно място в България. Чрез проекта опазване на застрашени видове водолюбиви птици и природни местообитания в Поморийско езеро се прилагат директни консервационни мерки за спасяването на представители от флората и фауната в района, защитени от националното и международно природозащитно законодателство. Проектът получава от дарителската програма на Мото ФОЕ финансиране в размер на 5000 лева, а авторът на проекта Димитър Попов получи наградата от ръцете на заместник-министър Евдокия Манева и управителя на Мото ФОЕ Димо Николов. Поощрителна награда за стремежа да съхранят националните традиции и да се научат да приготвят природосъобразна храна получиха учениците от клуб Пъстра трапеза Добра храна на 120-то основно училище Георги Сава Раковски, град София. Чрез заниманията си те опознават и обикват българските традиции, вникват в националния здравословен кулинарен календар, научават колко е важно храната и да е здравословна, освен вкусна, и се запознават с здравите български родови корени и обредни практики. Клубът е поощрен за дейността си с 3000 лева. Директорът на 120-то основно училище Георги Сава Раковски, госпожа Цветанка Тонева, прие наградата за възпитаниците си от госпожа Ренета Попова, старши експерт в Министерство на образованието, и господин Атанас Фурнаджиев, управител на Мото ФОЕ. Проектът «Долината на скалните рисунки» на Сдружение клуб Еделвайс също спечели адмирации от журито в 15-то юбилейно издание на дарителската програма. Целта му е изследването, съхранението и туристическото представяне на древни скални рисунки и графити по поречието на река Искър между Мездра и Карлуково. Някои от тях вероятно са дело още на прабългарите, когато са дошли по тези земи. Финансирането за консервацията на петроглифите е в размер на 2000 лева. Лично председателят на журито на дарителската програма доктор Петър Янков връчи на автора на проекта Христо Христов наградата. За 1996 година до сега в дарителската програма са участвали 946 проекта, от които 70 са наградени с общо 248 000 лева, включително от тазгодишните участници. Повече информация за програмата и 15-то юбилейно издание през 2012 година ще намерите на www.motofoe.bg.